дясно, дясно. Дай. Размер ножки. Трета. Браво, пиле. Качих са! Кой ще казва ли се качиха? От моята страна е стръмното. Бум! 10. Много към тебе даже. Дай го назад сега. И направо трета моля тръгне. Газ, не връщай. Не спаси сам. Ай!
туалет, кума направи тия. Даже три. Туалет ли или някакво? Амин. Памет имам. Защото им кал. Тук някакво снимаш ли за небесно небе? Да питам ли за опелим место? Някой има ли? Аз ще го убия, ако пусне цигания. Ай, давай пред мене. Ай, да тури другите. Тяма, че сега ще ме напиш пак на кое. А, намерих го къде е. Пасваха ти. Не го. Аз ти казах. Намерих го. Като погледнах в огледалото и го видях. Опа. Ах, ти ли да. Да, бе. Може повече да е. 3-4 санта има. 4 ги има, опа, 2 пръста. Що иде ли това? Турбаше. Бах ти ли да, човек, много стили гумите. 4 санта е това, момчета. Сега 5. Хубаво ще се разболя. Тука. Тука има. Чурбичка. Стас Коринов. За кое бе? Ти да си купиш чип сега и всяко ти да си купи. Чип и винцата да си купи. Чип и си и бал майката. Ще висим всички дружно в сервизите. Айде, Стасо! Ой, ние сме на другите скорости, бе. Виж как бързо да страда, бе. Ах, ти ли да човек, не е просто. Къде са тръгнали сами, кажи? Сега не ми дава да сляза, ако изляза. Ехей, бати вятър. Че
Къде е тя? Къде се пърга? Опи, Георги, той ще падне. Забавно е, момчета. Да. Той сега кой ще го прави? Парзаля ми ли са? Тук само с лебедка. И Додо е там. Снимай. Да, да снимай. Да снимай. Чакай, ама да не. Затвори колата. Пак падна. Оп, тъс пак падна и тя. Цига май. Снимайте там надолу, бе. Всички падна. Оп, трима. Оп. Стоян пада и сега ти. Стояни. Виж kako закира. Снимай. Те всичките са дали и тъс пак падна. Ти умря. Не е умрял, бе. Че мигна какво стана. Тъс пак падна, ма. Да не са така. Ще я дага ти оттам. Какво да правим? Да питам. Стига. Тъс пак ще падна. Не, то с някакъв друг. Да, бе, чай да откачим Смешно ви, лебедката. момчета. Чакай лебедката да откачим. Добре, че ми слязохме, защото смятай, че... Аз майката. Ще се мъча пак, бе. Само бяга от коловоза. И го изсили повече от отдолу и... Сега ти ме силка, трябва да изкочиш, човек. Защото Таско излезе. Айди пак, виж го. От. Защото за обатачихме, там и са тамън на извади. Как се качат, виж? Дай. Ще пада поне 10 пъти така се качат. Чакай! Няма ли да се качва? Дай там отстрани някъде. Матьоно. Тук се завъртят с Таско. Той защо ни бати нещо? Махай се вари там зад пътуване. Раз! Къде ли там? А? Що тука? Ами кака ме се свивам? Да се свиваш. Ти пробва ли да се качваш? Да, паднах и там, де беше Форда. Ще падай. Ама не късно, трябва да се върнем. 1000 пъти падна като нашия чук. Иди пада. Дай навиете се, сега. Качи са на даже. Току-що мина покрай нас. Тръгваме с другия ренч нагоре. Тук ренче нагоре! Разбрано, само едно Subaru тук обръща на паветата, не знам на къде ще му скимне да върви. Да го спрат! Subaru-то слева надолу, да знаете. Спри. Че сега ако дойде за си. Майка, Дай назад, Не по-добре. мога назад. Субарото тръгвало надолу. Някой Субару тръгнал. Кой от ли този? Няма пусни лед бара. Тръгнал ли само? Той ни свети. Той ще е умрял, да. Ще го ударя, тук е много добре. Има ли хора тук надолу? А? Я се пазите пак да... Той ще дойде ли се? Какво Субарото? Нагоре ли се връща? Той ще тръгне тук, дай полека. Казаха тръгне. Тръгваме нагоре тогава. Само с полека. Да. Ай, малко назад е. Ама не го изсувай, Стояне. Полека. Дай сега ти е след. Не бе. Не бе, той ще въвлек пред. Отатък е прозорец сега. Дай. Ляв. Назад е. Назад или напред? Добре, дай пробай тръгнеш. Ти ще опитате.
вечната. Дай му лекичко. Дай му газ вечната. Пък ти чуваш ли? Чух само дай му газ леко. Дай му газ вечната. Ете. Май стои целият бара. Елемента ми се стои. Да не го отцапнем. Газа. Според мен те го карай. Никой не е там в драките. Там ще бъде. Той ще там е миналото. И баси разлага се чуи. Идим по лекичка. Значи кое копи се да Всяко как ти часа джипа. го вземем? Не мога, как ще тръгна? Чакай да го снимам. Не го сте. Дай, добре, да. Чачи какво снимаш сега? Давай, где спирай? Где не буду? Чакай, чакай. Ще дойде, той се качи. Да гледам те. Защото са педали. Защото сме блъснали си. Да, отгоре го скрета. Tipo, é a calma. Са драли яко. Те са от калабалка на болка. С моторите пелен тук нагоре. Аз съм през прозореца, моля да го върна. Ще може да завърши, да спрета. Имам зарядно, между другото, две зарядни имам в себе си за запалка. Браво. А, тук е гръбна, аз някак. Тук надолу е големия. А? Ще варяхме, какво правим? Кога бе? Как чуках кутията, аз се чуках Не? много нататък и варяхме тези шипка. Не съм начукал тук, бе. Горе на билото. Пишачката, яко. Тук е оня обхвата. Трябва да има.
Излизайте, главници. Няма, ние ще минем по Че наляво завихте, нали? По мъжкото сме. Ти тук ли щупи кутия? Не, още на За стари хора като мен трябва нещо, сеньори, дамско. Принцип, когато и повече сега, частото е мъжкото, защото стават големи принципи. Газпирачка. И действам вътре, не мога да стана. Направо ми изгори кръка. Чай го се качи, май. Чакам да се тук приключи. Къде ми сетката на олейте? Да, ни там. Приятел, при твоето място ли? Да. Ама разправя как е варял пеш до шипка предния път. Кой питам? И тук е гребето, приятел, ли? Гремето падна и тук баш. И е тук, нататък падна. Повес. Кара сняг. Що гледаш бикини, бе? Не, въртя тук ми за дай ми се, че искам да гледам бикини. Какво да гледам? Къщи малко имам. Или те са това състояние за тебе? А че ти го навърнаха, ама. Долно беше, долно. Днеска му се чука як. Кажи му, че има един Варна ли бе без да пита. Внимай, че тук в джипа имам един от Варна и бе без да пита. Я бы не аля после 50 час GBT. Какво е трябва? Не Дърварски път. Бати по вода. Що? Някаква дълбока луква ли? Не е дълбока, ама ли да е дебел. Тя да мина направо. Седим го пак ще я проба. Подстрекателно не може. Няма прозорето заде. Ама ако намали музиката, ги слушам тия тапаци. Той тонката е. Оправдателя.
Добре, тази тя ще е оба. Ти на запад ли само минаваш? Кой са локвите? Леден. Много дебел ли да е, човек? Имейте ли соки, Саник? Благодаря. Вере, къде мога пия вино, той бакти и кратер. А верчето си чама, защото тук направо го лапаме. Няма, той малко.